3 клечки. Едната клечка е подпряна на монета. Трябва да се вземе монетата, без да се пипат клечките. И без да се пипа кибрита. Може ли да пипам този кибрид? Да, можеш Добре. и него кибрит. Не съм никога драскала кибрид преди. Никога ли си? Никога не се Не към драска мене. към теб. Да. Я дръсни да видим, що стоиш. От първия път. И палим. Палим кибритените клечки, само че Искат да... Почна да се мърда. Почна. трябва и бабо за хубост. И Коста. О, как се вдигна! Само си угасна. Да. Да. Аз мисля, че кутията си въвали. Ето ти монетката.